че тук тези сгради, какви са тези сгради, ще дойде и ще ги събори за един ден, ще ме направи за смях на България. Какъв смях ще стане за България? Аз не мога да разбера. Плашат, него лично го заплашват, нас ни ограничават. Ние в същото време работим по тези животни. Но толкова години, вече над 10 години стават, никой не взима отношение по този въпрос. Най-интересното е пък, че аз имам земя и както съм животновъд, ми я дават под наем. Моята земя. 10 години той има 50 лева актови, долу няма да казвам колко, а и които имат по едно актче. Животните ни пасат на едно и също место, пият вода на едно и също место. На нас варианта ни е Балкана. Това винаги така е било. Здравейте, в момента се намираме в Калофер, всъщност малко над Калофер, с ощетени хора. Всъщност тук ще ви разкажем една отвратителна история, която се случва. И ще ви разкажем за пътя на заличаване на сиво искърско говедо, нали така беше? Те са много нещата, които се случват. Натиска е много сериозен и от много отдавна, но започва първата вълна сериозна, започва през 2016 година. Тодор Дикриев се казвам, животновъд съм, както всички останали от Калофер. Значи проблема е, той не е от вчера, не е от оня ден, ами те се казва пред 25 години, когато сформират националните паркове, заграждат ни територии, взимат частни, общински, църковни земи и нито обезщетение, което ние не искаме, разбира се, не искаме тези територии и земи да си ги ползваме като пасища и да си гледаме животни. На всеки 6 години държавата отчита пред Европа състоянието на местообитанията и 2013 година доклада, като е направила мониторинг, обследвала е ситуацията точно с тези тревни местообитания, установява, че 50% от приоритетното местообитание е намалено. Близо 100 000 декара пасища, парковата администрация спира да ги отдава на животновъди да ги пашуват, защото вътре имало много ценни тревни видове и животновъдите ги унищожавали. Това се прави без увоз да се прави на това движение, на това, как да кажа, изваждане на територии и почване на управление им по друг начин. 1999 година парка е с 11 796 хектара и геодезисти установиха, че в момента площта, която е заградил парка за община Карлово, говорим, е 12 179 мисля хектара е. Та една разлика от 4000 декара се явява площ, която е над това, което им е по заповед да управляват. Двойният стандарт го има, което е жалкото и най-лошото, че всичко върви надолу и всичко се унищожава. Казвам се Колю Чипев. Фермата е откакто аз 40 години поддържам фермата, преди той моят баща, моят дядо са били тук на тази земя собственици. И аз тук продължавам това наследство, като гледам животни, по-точно сивото искърско говедо. И с него се препитавам толкова години. В момента, в 22 по-точно април, идвам тук, две коли спрени тук пред входа на вратата. Директор на Националния парк Централен Балкан Габрово. Той почна да вика на мен, защо е толкова кално тук по пътя, как може така, това е батак. Аз му казвам, вали дъжд, животни се прибират. Не може да бъде по-добре от това, което виждате. Тези животни от портала от тук, ако трябваше ги прекарат със самолет, няма да ходят по този път. Другите думи му бяха, какви са тези сгради, много сгради, законни ли са? И аз му викам, законни са, имаме документи. И той ми казва, не ми говори. Ще дойде и ще ги събори за един ден, ще ме направи за смях на България. Какъв смях ще стане за България? Аз не мога да разбера. Как може да влезеш в чужди имоти да събори сградите? Това не е ли самоуправство? Това го каза и го чух от неговите уста. Това моля да направите, да кажем там на магарето един навес. Нищо не дават да правиш. Кокошерник казва, че не можеш да направиш. Не може. Не може. А и не мога да я подавам за субсидиране. Но не само вашата, а и църковната земя.
Ами всичките, които са вътре в границите на парка. И в турско робство идва ли някой примерно да ви превзема? Имате ли така информация да ви превзема територия? И в турско робство не е имало такова нещо. Добре, интересно. Министерството на земеделието и храните не е изпълнило своя ангажимент да уведоми земеделските производители, които ползват тази мярка пасторализъм, и че тази мярка плавно ще отпада и че всъщност те трябва да се подготвят за алтернативни сценарии. Не е отговорно от тяхна страна да не разпространяват тази информация, да я скриват и да мислят, че проблемът ще се реши от само себе си. Територията си е такива, че нямаме общински пасеща. Не, че не искаме или не ни ги дават, то просто ги нямаме като площ да ги вземем. Умишлено забавят разрешителни за паши, в момента ги направиха 1 юни, казват. Значи, нищо официално може да ги дадат на 15. И по принцип неписан закон в землището е Гергьовден. Всички частни имоти от Гергьовден животните отиват в планината. Ние в същото време работим по тези животни. Прославили сме България. Не лично ние сме само едно продължение. Дедите ни с традиционните практики, пашуване в алпийските части на планината точно. ЮНЕСКО награждава държавата заради вашия труд, а държавата в благодарност на това, което правите, идва и да ви мачка. Ама най-интересното е пък, че аз имам там, нямам много декари, ама 30 декара имам земя и както съм животновъд, ми я дават под наем. Моята земя. И аз съм системен нарушител и сега я дават на друг. Моята земя, лична, с натурален акт. От 10 години той има 50 лева актови, но долу няма да казвам колко, а и другите имат по едно актче. Животните ни пасат на едно и също место, пият вода на едно и също место, едните имат актови. Нищо не им оставя, деца вика от тичането, другите не са пипани, констатирани. Не са констатирани. Това е друго, аз си казах, аз съм бил гост. Някой като да не се констатира, има начин да го скриеш. Тук ние не сме против парка. Парка трябва да го има. Но парка да си бъде там, където е парк и да се управлява там. Там си търпим санкции, глоби и така нататък, когато сме в грешка. Но нашите частни имоти ще бъдат наши и от ден днешен си ги управляваме ние. Нека да ни извикат полиции и сини каски да ни докарат, от ден днешен ги управляваме ние. Казвам ти, правите двоен стандарт. Заявявам го пак, открито го заявявам и искам ти да докажеш, че не е така. Сега то почва, сезона почва. Не ги пускате да върват. В един момент почвате и ги спирате. Аз казвам, аз съм служител на парка, но не решавам такива въпроси. Добре, питай ги вашите началници. Вярно ли е това? Какво ще правим с тия хора? Значи това са хората, дето го правят това. И държавата са пели пред света, защото ЮНЕСКО е световно, не само европейско. ЮНЕСКО ни признава, че сме такива и продължаваме традициите и устояваме на времето, защото времето не е много справедливо като такива експонати, дето иска да мачка пълта. Но в крайна сметка държавата ни мачка. Апелира и ти да направи една кръгла маса, да дойде седни директора, да дойде седнат някакви експерти и да дойде те, които правят отчитането на мониторинга на пасища. Сега аз хората не искам да ги ангажирам, това пак е моя теза. Не ви ангажирам в никакъв случай с моята теза. Вие сами си прецените дали сте съгласни или не. Но на база на това, което съм видял навсякъде, според мен, големия проблем идва от държавата, но този голям проблем всъщност няма от кой да бъде защитен, защото те хора участват в асоциации, които трябва да представляват тях, а всъщност като глава на тези асоциации са назначени душманите, буквално. Аз апелирам всеки един животновъд в България да си помисли по темата, защото няма как да гледате крави и вас да ви представлява пред държавата човека, който е вносител, най-големия вносител на сухо мляко в страната, защото този човек няма интерес вие да съществувате въобще. Лично според мен, аз отново казвам, не ви ангажирам с това, което го казвам, в тези големи асоциации тия могат да бъдат сменени много лесно. Ние ще го разследваме това нещо допълнително, но при овцете при всички положения, ако има в Велинград, то е доказано, това се вижда на база документи, така че ще проверим и тук какво се случва.